Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Димо Димов се интересува от ерата на Жан Тод, влизането му в скудерията, възхода на Ферари през този период и в крайна сметка моите лични впечатления от него. Значи, Жан Тод влезе в Ферари 93-та година, когато беше си извоювал репутацията на невероятен тим менеджер в Peugeot. Той ги изведе до победите в Дакар, след това ги изведе до победите в 24 часа на Люман и световния шампионат за издръжливост. Изобщо беше наистина изключително успешен като ръководител на спортен отбор в автомобилния спорт. Peugeot имаха много сериозни амбиции. Това бяха годините, в които всички автомобилни компании бяха насочили вниманието си към Формула 1, защото интереса към нея растеше просто година след година. Пистите се препълваха, състезанията бяха много интересни, технологиите се развиваха и трябваше да ги демонстрираш. И Peugeot имаха амбицията, имаха желанието да участват в крайна сметка също в Формула 1, но в последния момент, знаете, сложните големи бордове на големите компании взимат различни решения и те решиха, че няма да правят собствен отбор, ще участват с двигатели. Жан Тод беше страшно разочарован и точно в този период пък Лука Ди Монтеземо, който се върна в Ферари, вече в една нова роля след епохата на Лауда и Регацони. Лука Ди Монтеземо беше шеф на световното първенство по футбол в Италия и започна да работи вече, да изгражда отново отбора на Ферари, който беше в много голяма криза. И естествено, връзката между тях, както винаги в онези години, беше вездесъщия Чарлз Бърнот Еклстън, който каза на Лука, че Жан Тод е крайно разочарован и че е готов да приеме подобно предложение. И само по този начин всъщност Лука Ди Монтеземо го ангажира. Жан Тод естествено пристигна в Маранело и си спомням, че едно от първите неща, които беше направил, е да ги накара да се обръснат и да спрат да пият кянти на обяд. Просто това бяха абсолютно така неговите първи изисквания към екипа. Постепенно вече започна да го изгражда, започна да прави това, което после стана Ферари. Естествено е, че основната цел за него беше първо Шумахер, като пилота на пилотите в онези години и вече изграждането на един съвсем нов технически екип. Като също, примерно, разказите на Роли Бърни, спомням си Роли Бърни, разказваше, че Жан Тод го вика на обяд, му казва: Роли, би ли се присъединил към нас? Роли Бърни тогава работи в Бенетон, един от добрите аеродинамици, може би от най-добрите аеродинамици в онази епоха, и естествено, предлагайки му доста добри пари за онези години, го пита и с кого иска да работи. И той казва Рос Браун. Рос Браун, технически директор пак на Бенетон. Шумахер също работи и с двамата и просто започва да се изгражда цялата тази структура на Ферари около Шумахер. И не по-малко интересен период, вече те започнаха стъпка по стъпка да подобряват автомобила, да подобряват организацията. Рос Браун въведе едни нови системи за качество в Маранел, които при това ги нямаше. Но имаше и много трудни периоди. Значи, окей, те започнаха добре, примерно 96-7 година, ли, Шумахер спечели в Испания на онзи дъжд, но все още бяха далече. И когато се доближиха вече до Макларан, до възможността да се борят за титлата 98-99 година, пак беше голямо разочарованието в Италия, че не спечелиха. Жан Тод отново беше така, като много други преди него, остро критикуван и едва ли не поставен на дуспата, но Шумахер каза: ако го изгоните, си тръгвам и аз. И тогава между тях се изгради една страхотна връзка, такава личностна, която е до ден днешен, в крайна сметка. И Тод тогава вече в следващите няколко години имаше много по-голяма свобода, особено след първата титла. Просто от тях падна огромният товар, че трябва да спечелят и те станаха супер силни. Така че Жан Тод има, според мен, ключовата роля за този период. Нали? Окей, Шумахер от една страна, Рос Браун от друга, но Жан Тод е той, който направи скелета, около който се изгради успеха, в крайна сметка. Така че заслугите са му огромни.
Естествено, после вече като президент на ФИА и това, което прави в момента, те са по-скоро политически ходове, които също не мислят, че са в недобра посока. Просто нещата са много, примерно, Макс Мозли беше в някаква степен много по-корпоративно вързан, много по- специфични бяха неговите действия, докато Тот е по-широко скроен, вижда голямата картина, идва и в България. Сега моите лични впечатления от него са много, защото толкова с много години никой няма да забравя примерно Австрия 2002 година. Тогава още бяха тенти моторхомите на отборите и така едни подвижни алуминиеви маси. Около тях се нареждахме журналистите и той, заставайки пред огромната така жадна буквално за някаква сензация група от колеги, каза: вижте хора, това е, аз съм шеф на отбора и за мен трябва да ние да спечелиме титлата през октомври месец. Това, че на вас не ви харесва, че аз днеска ги размених, нали, Рубенс трябваше да пусне Михаил, окей, но резултатите са важни. Това е неговото философия, това е, може би, най-яркият ми спомен, който винаги ще имам от Жан Тот. Това спокойствие, нали, на цялата тая напрегната атмосфера и начина, по който той обясняваше нещата, че това е нещо съвсем естествено и че просто, извинявайте, обаче това е, което ние трябва да направим и това, което направихме. Защото Михаил може утре да се разболее, може да го няма пет състезания, може да изпуснем титла при положение, че ние сме толкова напред. А ясно е, че той е човека, на който ние разчитаме в по-голяма степен да издържи при една евентуална атака, при това, което направиха Уилямс и Макларан в този същия период. Така че много-много интересни неща могат винаги да се кажат за човек като Жан Тот. Със сигурност ще остане в историята на автомобилния спорт като цяло. Нали, още навигатор и така нататък. Така че интересна личност и така вече напускайки голямото, как да кажа, голямото присъствие, знаете, че той няма да се кандидатира повече за президент на ФИА, просто ще си остане като един VIP гост, който ще посещава състезанията. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.